Ралица и съпругът и Георги посещават тренировките по капоейра заедно. Въпреки напрегнатото ежедневие и на двамата, успяват да намерят време, за да се отдадат на съвместното си хоби. На шега споделят, че именно по време на тренировка успяват да изгладят някои различия помежду си. Ами от самото начало, откакто тренирам капоейра, идвам заедно с съпруга ми. И никога не сме се разделили. Винаги идваме заедно и много често се побиваме в залата. Ако имаме нещо, го правим тук. Някаква агресия, ако сме придобили я от работа, я от вкъщи проблем. Макар и да изглежда доста екзотично за българския нрав, капоерът успява да събере много почитатели. Страшимир и Теодор разказват, че от 7 години насам странното на пръв поглед изкуство събира все повече посетители. Отдават това на факта, че този спорт развива редица качества. Капоерата преди всичко е бойно изкуство. То е наслоение от култури, бойно изкуство, малко театър, малко музика. Малко танц. Малко повече танц. Той изглежда изключително красиво и много заразяващо. Практикуват го и мъже и жени, въпреки това изглежда толкова грациозно. Трудно се стига до тази грация, принципно. Как се стига? С много тренировки. С много постоянство и любов към капоерата. И преди всичко капоера, нали, има две страни. Едната е физическата, другата е менталната. Физическата страна всеки може да я види. Гъвкавост, добра координация. Ние не тренираме хората да правят блокове. Капоера не се правят блокове. Презумцията е, че противника държи острие. И ако има острие, няма смисъл да блокираш, защото ще си губиш тия на финала. Второто е менталната страна. Т.е. капоера ти отваря вратата към музиката. Обогатявате от тази гледна точка. Аз, примерно, ми трябваха 2 години, за да хвана биримбалото, като почнах да тренирам, защото смятах, че съм тотално немузикален. Но като се понасили малко човек, се оказва, че всеки има малко музика в себе си и тя просто чака да почне да излезе навън. На пръв поглед капоера изглежда като добре дирижирана хореография, а всъщност всяко едно движение е напълно спонтанно, без предварителен сценарий. Това е така, защото тя възниква първо като бойно изкуство в Бразилия. След това местните добавят и ритъм, типичен за горещата им кръв. Това е всъщност основният инструмент в капоера, казва се биримбао. Прави се от дървото бириба и е един вид като еднострунна китара. Една примитивна китара. Звука резонира в картунката, когато се удря по струната, резонира през картунката и в тялото. Когато е затворено е глухо, когато е отворено се чува повече. Треньорите са категорични, че колкото и красиво да изглежда всичко, начинаещите трябва да са добре подготвени, за да се впуснат в бойния танц. Опасно е колкото да изглежда като хореография, всичко е на момента. И трябва да се внимава много и да се гледа. Не, че не се случва. Случва се доста често, но се пазиме. Иначе капоерата много ми хареса, че всичко те прави усмихнат. Развиваш си фигурата, мускулите. Откакто тренирам капоера нямам травми, всичко ми е заздравено вече. Пък преди това имах доста травми. Тренирал съм гимнастика преди това. В залата срещнахме хора от най-различни професии и възрасти. От лекари до банкови служители, от деца до възрастни. Всички бяха единодушни, че ако в началото са намирали това изкуство за странно и трудно, то сега не си представят ежедневието без капоера, без ритъма на музиката, който освобождава както духа, така и тялото.